Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5, където ще играем мини игри. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тях, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодът HEX19 за отстъпки в OZON.BG Yardes. А сега, приятно гледане! Бомбички! Знаеш ли какво ще ти кажа? Вземи, дръпни настани да видя другите коли. Осири, Ситали, Темпеста, Ха, Кригер, Кригер. Темпеста вземи. Казвам ти. Усещам, че ще има добър късмет с Темпеста. На тебе не мога да ти е много голямо доверие, монстре, но цветът е розов, така че вярвам в нея. Се, просто внимавай, това е като Зенторно, ама малко по-така... хилаво Зенторно. Благодаря! Не, по-бързо от Зенторно, ама като те блъсна, ти ще го усетиш. Ау! Никак хилаво Зенторно. Усещам, че е някакво по-лекичко такова. Носи се. Направо се вее. Пробай малко по-бързо да взимаш завоите да усетиш колата. Чакай, той е тук такав. А, бомба съм. Ре, бомбата в гръц. Колко бомби си? Да се умря. Не, карма! Карма! Ти как може да си толкова застрелям? Стой! Мен ли ма гонят? Васил, брат, майте прокарах толкова тежко, че... Ти си си виновен тука, между другото. Ох, дано не започна този път с бомбата. Какво невероятно начало преди. Ох, не съм бомба. Чудесно! Дишам! Се, искаш ли да оцелееш? Да. Карай с 200. Направи 3 обиколки около мапа и ще спечелиш, без да спираш. Мале, чакай, гледай какво стана тука. Мармалат. Се, искаш ли победа или не искаш? Брат, искам, млъкни. Опаля. Укреши да за малко да излети. Айде, предароха му бомбата на него. Иван, Битала, зад нас. Предават си аз Иван. Идвам насам. Абе, какво стана? Гледаме картата. Стой! Абе, помислих, че на този му е паднал капака. Да, сега съм разочарован. Абе, я, стой! Сега няма да го спечелиш, нали знаеш? Ще го! Къде е този? Ух, по средата! А, внутри съм аз и взе бомбата, сериозно! Окей! Спящо чудовище! Ай, не! Абе защо така се блъскат? Има малко хора и въпреки това се блъскат. Еми, това е част от нещата, бе. Да се познай защо се прозявам. Защото не правя обиколките. Айде ще ги направят да събудиме монстъра, започвам. Стой сега обаче. Не, тука, не, нямаш право да скачиш за 3 обиколки на моста, нямаш право. И нямаш право да спираш, айде! Стой, блъстаха ме, не съм спрял. Щеш го обаче. Давай, по-бързо. Познай който е блъсна. Добре, продължавам споко. Айде, първо ми колко. Що спря? Не съм, просто погледнах. Монстъра ще те смачкам. Ами, не беше спирал, да ги беше направил на време, аз ти казах. Беше предупреден, Васе, ти не ме слушаш. Здрасти, Денк. Искаш ли втори шанс, Васе? Искаш ли втори шанс? Млък! Ето, подарявам ти този зеления. Подарявам ти. Ай, прескочи го! Рипва се! Бум! Айде! Василе, ма как си толкова засъхнал? Ами я виж колко съм добър, бе! О, Fallout! Васе! Да. Не кава окейт, никакъв случай. Е, това да взема. Слушай сега, не, това е траш. Взимаш ли радиус, боулер? Боулер. Радиуса бута по-добре от останалите, ма е супер чуплив. Не, това ще си взема. Хайде! Васе, слушай сега. Това не съм го печелил никога, май. Не те пребител комета или ще загубиш? Е, брат! Защо? Васе, съжалявам. Турба! Удри! Мале, what?
казах ти, това е, те са почти като радиус. А, е... има джагърнаут! Има джагърнаут, бе. Ужас! Оп, поднесе да, се. Единственият начин да се поправиш е да блъснеш джагърнаута, иначе губиш. Аха, ела ти го блъсни. Блъсни го. Бе, няма да го докосна, бе! Блъсни го или умри. Умирам тогава. Видя на какво съм способен, Васе, няма да спечелиш. Ох! Не, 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 не. Абе, брато! Какво ти казах? Чакай, чакай, имам идея. Тази платформа там все още е здрава. Няма как да се качиш. Няма как да се качиш. Не, какво ще кажеш? Няма как. Ай! Има, има как, ама... Нали знаеш, сега си изолиран и тия платформи няма да издържат много, много. Ще издържа. Опа, сега ще падне зелена платформа. От твоите. Аз съм на много добро място и съм сам. Имам адски много платформи, така че само търпение. А! И Вареха се опита да се качи, но не успя. Ето, казах ти, зелената платформа ще падне първо от твоите. Е, той има 1000 зелени платформи, бе, човек, ей! Аз ли съм виновен, че това ми каза съдбата и то стана? Абе, съдба. Платформите започнаха твърде бързо да падат. Не. Ооо, бе сега, какво ще се случи сега? Да се съжалявам, ама Волер е по-добра кола, трябва да го бутнеш. Айде бе! Брат, ама не ме боцкай! Та, неговата кола дори не мога да разпозная какво. Брат, какво е това? Какво е това? О, бе се рип. Няма да се дам! Как ще да ме прецака? Научи се да караш, сериозно ти казвам, в смисъл лошо. Колко аз казах ли ти да блъснеш джагърнаута, за да оцелееш? Тоя мод, каквото и да правя, не мога да го спечеля. Защото не ме слушаш. Добре, айде да слушам, господине. Така, първо удари твоя отзад, е веднъж. Е, той изкочи долу, брат! Няма да го пускам отзад! Ето, почва веднага. Така, ако удариш още... Удариш още един зелен до края на този мод, ще загубиш. Ах, турба! Къде отиде? Не удари зелени. Айде, айде, аз умря, умря! Чао, турба! Аз ще си бия по-далеч от джагърнаута. Слушай сега, трябва да удариш бял, за да спечелиш. Удари бял. Чакай, смисъл... ама той беля умира! Отивай да удари бял или ще загубиш. А, брат, ще загубя. Не си на синята платформа. Монстре, стига с твоите глупости. Въсеш, ще се метнеш в дупката. Не пипа червения или ще загубиш. Айде, няма. Отиди и удари. Битва, падна. Така, блъсни краската. Краската. Монстре! Опитах се да го блъсна, виж какво стана. Спокойно, Васе, това, че ти не можеш да блъскаш, си е твой проблем. О, не! Здравей, Иванчо! Така, Васе, нали знаеш какво ще ти кажа сега? Блъсни джагърнаута и печелиш. Ванек стъкна. Блъсни го и печелиш. Айде, падай! Виж кога се заби! Забравяй сладкото правило, не се блъскаш червей. Е, брат! Той дойде при мен! Как да не се блъсна? Просто бягай от него, не го пупай. Айде, пич, чакай, чакай! Сключвам мирен договор! А, ударите, джигива се. А, така! Уууу! Мале... Йес! Йес! Падай, падай внутри! Опа! Васе, отиви бута оранжевия. Така, ако не блъснеш краската, няма да спечелиш. То е каската, не краската. Аз го виждам като а то това е съверно, бе. Ох. Трябва да го блъснеш. Е, аз тази кола ще да ти кажа да си вземеш, тя много по-добра от Боля. По-маневрена е, по... Да, виждам, че е по-маневрена. Все, ако не се метнеш в дупката, няма да спечели. Абе, никакви дупки, бе! Айде, падай! Йес! Чакай! Аз си останах само! Има още един бял! Къде е това, Беля? Ей, там! Гад мръсна! Той е надолу и по-форми, спокойно. Ако не бутнеш, ако не бутнеш, да няма да спечелиш. Да отида ли да се блъскам с него? Не, няма Васе, как да отида. Отивай, бе, отивай, бъди мъж, бе. Заминавай, бе. Ама няма как да стигна. Вече няма как да стигнеш. Ми... Аз съм отнел на всички хора с тази способност да подгатват такива неща, така че слушай сам. Отнел на хората с тази способност, тази хайде. Способност. Има ли платформа под мен? Васе, няма.
Отиди на... към лилавото. Стой. Отиди на лилавото или загубваш играта. Тихо! Защо се обърна по този малумен начин? Брат, падни! Просто падни на една платформа си! Брат, айде бе! Честита победа, спечели. Защо? Как? Какво трябва да направя? Защо? Има 1000 платформи, той само една! Съдбата е по-силна от мен. Казах ти, ако докоснеш червено в началото, че ще загубиш. Мария беше сама. Абсолютно сама. Васе. Да. Моля те, кикни го от разговора. Васе, не пипай лилавите. Това е беше лилав! Това е розов! Това е розов! Това е розов! Това е розов! Розов и засил! Това е лилаво далтонист. Не, розово е! Лилаво е, няма. Ето ги лилавите, ето ги лилавите! Това е розовото! Лилави са! Ей, паси, паси. Малек, че си кьоров! Такава се. Единствените, които можеш да бускаш в момента са... розовите. Чакай, кодява ли те казах? Последно! Ти не знаеш цветовете! Чакай, аз кое казах първо? Чакай, светличките ги бутай. Не, бутай розовите. Бутай розовите и не пипай лилавите. Е, те се разкараха, останах сам. Абе, Василе! Стоим. И Васето са... Те съм на едно островче останал там. Без да играя и съм жив до тук. Я по-добре да не играя. Казах ти да не пипаш розовите. Не се занимавай с розовите. Не се занимавам, не се занимавам. А, така. Не го пипаш, той сам пада. Виждаш ли как? Колко съм могъж да сте? Тук ми спадна бронята. Искаш ли да ти я върна? Да! Опа! Ох! Вече няма броня. След 2 минути ще ти се върне бронята. Двама жълти са живи. Един оранжев и един розов. Това е Васе, защото ти ме слушаш. Ти така си мислиш. Да, така си мисля, защото е така. Аз каквото мисля, то е реалност. Не. Ето сега си помислих да те прецакам малко. Моля те, игра. Аз и жълтия... Оф. Сега прецаквам краската. Човек! Моля те! Моля те! Игра, хайде! Ето. Знам, че не ме обичаш, но не бъди чак толкова лоша с мен. Каски, съжалявам, ама трябва Васе. И другият ми! И съборника ми умря! Васе, в момента давам силата си към каската, за да спечели той. В момента те заблуждавам. И монстъра за пореден път познавам. Васе, давай да кикнем монстъра, защото тук ще ми лази по нервите. И по други неща мога да лази. Аз се предупреждавам след този чоп ставам, Васе, така че... Това видя ли го? Монстъра в действие тук що спасява Васил. Чакай! Ти искаш да си тръгваш! Да. И оставих цялата си енергия до края на джоба, за да можеш малко да ти... Не. Да направиш не. Айде, падай, yes! Аз си чезвам. Ето Васе, виж колко съм могъщ, колко сила ти дадах. Да яки неща направих подред. Айде сега и да спечеля, ако може. Василе, ти ми седи толкова енергията днес, че това мисля, че е невъзможно. Аааа, турбокарма, карма! Това не е карма, това съм аз. Ти, къде се буташ ти бе, човек? Къде се бутам? Айде бронята! Всяко едно нещо. Падай! Василе, ако не спреш да го буташ по този начин, няма да направиш. Кой беше този, бе? Васил беше, кой беше? Не, този, който ме избутал. Айде, махай се, бе! Махай се! Искам да кажеш едно благодаря за силата, която ти дадах. Нищо не си ми дал! 4 човека сме, аз имам най-много платформи. А, не, да, нямам най-много платформи. Тих съм. О, хайде, игра, моля ти се, поне веднъж. Той си на жълто. Да, моят свят! Айде! Василе, ако стоиш на жълтото, аз ти казвам лоши неща, ще ти се случат. Той ми лази по нервите вече. Той не да ми лази, той направо с бутуши стъпа върху тях. Не, господа, аз днеска съм комбинация... Дами, и какво? И какво каза? И господа, какво разбира? Айде! Йес! Ето не съм на жълто, стой!
Васил, чакай! Това не ти ли прилича на Содолет? Аз ти казах, че няма да спечели. Казах ти да се махнеш. Човек, като че имах трилион платформи, не мога да повярвам. Аз ви казах, че този гейммод никога не го печеля. Това е, може би, най-трудното нещо. Все пак, надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!